Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в подкаста Пей сърце, чиято цел е да помага на хората да постигат трайна промяна в живота си, отвътре навън, като сътворяват живот на любовта и действат така, че да чуват песента на своята душа. Днес малко ще разгърнем какво е значението на тези думи. Аз съм Богомила Божинова и помагам на хората да се справят с предизвикателствата в живота си отвътре навън. И съм безкрайно щастлива, че първият ми гост е една уникална жена, която е мой пример, която е мой близък приятел, която е мой личен терапевт и невероятен професионалист. Именно в промяната отвътре навън. Мастер коуч, констелатор. Та, мили хора, искам да ви споделя, че от тази жена съм видяла невероятни трансформации. Присъствала съм на нейни обучения, в които хора споделят как са променили живота си из основи. С промяната на мислите, промяната на чувствата, на фокуса си, излекувайки травмите си и отваряйки сърцето си. Всъщност това е човекът, на който звъня и с който се консултирам винаги, когато имам мой личен вътрешен казус или пък в работата ми с клиенти. Здравей, скъпа Мими! Това е Мария Докузова. Не споменах всъщност името й. Давам ти думата и ти да се представиш. Всъщност да кажеш, има ли нещо, което пропуснах в твоята експертиза, а е много важно хората да го знаят. Благодаря ти от сърце. Знаеш колко много те обичам. И е абсолютно взаимен нашия обмен на енергия. Казвам се Мария Докузова за тези от вас, които не ме познават, и съм коуч, треньор, констелатор, нумеролог и много неща. А, Моите професии изцяло са насочени върху това да помагам на хората да бъдат по-съзнати, да лекуват своите травми, страхове и вярвания, защото смятам, че точно личностното ни развитие и нашата будност са тези, които ще ни водят напред към един по-добър живот, пълен с изобилие. Благодаря ти за представенето. Знаеш колкото обичам. Давай към темата, за да И сме аз ти максимално. благодаря. Прекрасно си, прекрасно се представи. Мими, кажи ми през твоята призма, какви са най-честите препятствия, с които се сблъскват хората, които искат да направят значителни промени в живота си? Липсата на осъзнатост и адекватност. Всъщност, ние, нашето вътрешно гласче, години наред ни подсказва, че искаме да се променим, че това, което виждаме в живота ни, не ни харесва. Усещаме, имаме едно вътрешно усещане, когато наистина не харесваме живота си, обаче това, което ни пречи е пълната осъзнатост, да се събудим, да отворим очи и да започнем да разсъждаваме реално и адекватно. Тоест, тук е много трудно да признаем своята отговорност за това, което представлява живота ни. Много ни е трудно да приемем, че сме грешили. Много ни е трудно да приемем, че в почти всяко едно нещастие, което имаме в живота си, носим също някаква част от отговорност за решенията, които сме взимали, за нещата, които сме позволявали. Пречат ни страховете ни, пречат ни вярванията ни, които са закотвени от нас още в детството и са ни предадени по един начин. И то не с лошо, по-скоро са ни предадени с добра умисъл, но вече не функциониращи към нас. Това, което им пречи на хората, е, че времето страшно много се промени. Имам предвид не климатичното време отвън, забързаното ни ежедневие, и много малко хора успяват да са достатъчно осъзнати, адекватни и отговорни към живота си, а, за да се включат в този така забързан живот, без да са жертви и без да са негативни и песимистични. Просто отчаянието по-скоро пречи. Много често им пречи също на хората, знаят какъв е проблема, виждат своята отговорност в него, но не смеят да направят крачката. И не смеят да я направят, защото имат някаква лична изгода да стоят в това а, удобно, комфортно местенце, което са си устроили, тъй като, мила Боги, хората много лесно привикват към страданието и им е много трудно от тази зависимост да излязат. И когато си зависим от страданието, нещастната ти комфортна зона в много случаи ти е много удобна. И там е проблема. Трудно им е да пуснат.
и да излязат от тази комфортна зона, като не знаят къде, не могат да намерят скритата изгода от това да останат там. Въобще причините са страшно много, темата е много дълбока и за всеки е много строго индивидуална, но това е общата картина, поне според мен. Абсолютно, абсолютно съм съгласна, Мими, и ти благодаря за изчерпателния отговор. Моята практика също показва това нещо, че хората по-скоро търсят вън от тях отговори на въпроси, вън от тях решение, разрешение на някакви предизвикателства, отколкото да погледнат в себе си, да намерят каква е причината да привлекат това нещо в живота си, за да могат да го променят. Мили хора, ако някой от вас се припознава в тези думи, колко от вас се припознават в тези думи? Колко от вас имат подобно предизвикателство? Осъзнали са, че вече имат нужда от промяна, искат да променят, но нещо ги спира, нещо ви спира да го направите. Колко от вас? Напишете в коментари или изпратете това видео на човек, на който смятате, че ще бъде полезно. Мими, как можем да разпознаем, че сме готови вече да направим тия промени в живота си? Как да Много разпознаем, че сме често готови? Много често, особено при мен беше така, мене ми трябваше много болка. Трябваше да чукна дънцето, да залепя физиономията супер яко на асфалта, че да започна да разсъждавам осъзнато и да съм малко по-адекватна. Какво значи обаче осъзнатост? Осъзнатост означава да станеш от асфалта, да седнеш, да се огледаш и абсолютно искрено, много искрено към себе си, да си признаеш къде се намираш, тук и сега, кой е около теб, какво имаш в живота си, какво нямаш, какво харесваш, какво не харесваш, да поемеш отговорност. Отново казвам, аз няма да спра да го повтарям, защото поемането на отговорност е една огромна крачка към осъзнатостта и адекватността. Да Оттам осъзнаеш. започва всичко, според мен. Всъщност да. Основната стъпка, всъщност това е и следващия ми въпрос. Кои са основните стъпки, които следва човек да направи, да предприеме, за да промени живота си? Ами, както вече казах, най-често през болката. Осъзнаваме, че трябва да направим нещо, за да се променим. Най-често е това. А има ли друг вариант? Мисля, че не, защото тук сме за да се учим. Тук сме за да изпитваме определени уроци, но имаме два избора. Единият избор е да се отчаяме, да се нагнетим, да се напълним с омраза. Другия избор е да израснем чрез тези уроци и да ги използваме като един трамплин към нашето изобилие. Мисля, че няма друг вариант. И мисля, че когато иска човек да се промени, това най-често на 90% се случва през болката. Много са малко случаите, които, решила и да се... Но ако ти си щастлив, какво да променяш в себе си? Ако ти си окей със себе си и не изпитваш нуждата да променяш, изпитваме нужда да променяме, когато ни боли. Затова най-често се случва с чупане на физиономията в асфалта. Мгм. И въпросът е тук различната търпимост при хората. Някои чакат наистина да залепят физиономията на асфалта, други се усещат още докато са по пътя и още не са се прибили. Различно е при всеки нивото му на издръжливост. А втория въпрос ти беше... Какво беше? Как, Ти как... ми отговори вече на него. Кои са основните стъпки, които човек да Ами, направи за промяна? основните стъпки са любов към себе си. Знаеш много добре в нашата професия колко клиширано звучи това. Любов към себе си, приемане, себепознание и лични граници. Много често боги ме питат, какво значи, Мария, да приемеш себе си? Най-общо да познаваш себе си означава да приемеш себе си. Мгм. Когато се приемаш с всичките твои негативни, позитивни качества, много често хората усещам в практиката ми, като ги попитам за позитивни качества, те не знаят кои са. Като ги попитам за негативни, по-скоро могат да изброят негативните, обаче ги изброяват с една нагнетеност и омраза, което също не е окей. Приемането и познаването на нашите отрицателни и положителни качества означава да се приемем. След това, естествено, автоматично идва и личните ни граници, когато знаем какво обичаме, какво не обичаме, какво харесваме, какво не харесваме, знаем как да поставяме и личните си граници и съответно да уважаваме личните граници и на останалите хора. Това отново е много дълбока тема, но единственият начин да започне нашето личностно развитие, ние да се превърнем в едни осъзнати хора, които поемат руля на собствения си живот, е да започна с любов към себе си. Нека да не е това едно голямо клише, а по-скоро да е една насока, от която наистина да започвам.
да започнем. Външния свят да го приемем за наш огледален и да погледнем навътре спрямо външния свят. Но някой да ме е разбрал. Абсолютно, аз те разбрах и смятам, че и хората, които ни гледат, са прекрасни и осъзнати хора, търсещи промяна, които съвсем няма начин да не са те разбрали. Аз много вярвам в това също, Мими. Това ми е и мотото. Отвътре навън. Нека отвътре да започнем. Нашите мисли, чувства, действия, фокуса ни къде ще е. Това са най-основните неща също. Много И ти тук искам да благодаря. добавя, че много хора, много е важно това да го споменем, защото ние много добре го знаем. Много хора имат любовта за себе си, себепознанието и това, което съдържа любовта към себе си, Мгм. за егоизъм. Но аз искам тук много ясно да очертая какво е егоизъм. Егоизъм е, когато очакваш някой друг да остави своите собствени нужди, за да задоволи твоите нужди. Егоизъм не е да обичаш себе си. Защото само когато обичаш себе си, резервуарът ти е пълен, за да дадеш и на другите. В противен случай, без да имаш нищо вътре, няма какво да дадеш на останалите. Мгм. Абсолютно съм съгласна. Това е основата и на моята работа, любов към себе си. Това е най-основното и много ти благодаря за тази препратка, защото много си права в това, аз също го виждам в моята практика. Много често хората го приемат точно за егоизъм, а то не е това. Има голяма разлика и ти много добре обясни, така че няма какво да кажа повече по този въпрос. Мими, какви техники или практики ти би препоръчала на хората да укрепят волята си за промяна? Изобщо, О, как ти в твоята практика ги избъдваш тия неща, твоите клиенти? пътя на личностното ми развитие ми беше необходимо да изградя дисциплина, постоянство и воля. Нещо, което е доста трудно, особено когато те блазни отстрани една комфортна зоничка, в която си живял 10, 20, 30, 40 през всеки различно години. Тя Мгм. просто си те дърпа тази комфортна зоничка и е много трудно да променяш. Вътрешно знаеш и искаш да променяш, а ти е супер трудно. Техниките са страшно много в зависимост от това какво в теб, в коя личност на твоя сфера развиваш в момента. Но най-общото, което мога да препоръчам е първо бъди приятелче, защото ако си нямаш бъди приятелче, нещата са почти невъзможни. Ти си моето бъди приятелче, знаеш много добре. И то перфектното бъди приятелче за мен. Обмена Обясни между какво е бъди приятелче, защото много хора няма бъди да знаят. приятелче е твоя сродна душа, с която същевременно може да бъдете обаче много различни, както по живот, така и по качества, но в същото време се допълвате. Човек, на който имаш доверие, човек, с който споделяш своето развитие, човек, който да те срита отзад, когато имаш нужда, без ти да му се разсърдиш, човек, който те приема точно такъв, какъвто си. И сега тук всички ще скочат. Такива приятели не съществуват, напротив, съществуват. Стига да търсиш, стига да м, стига да... Аз Стига бих да... казала, бих допълнила, стига ти самия да се превърнеш в любимия приятел, който искаш да имаш до себе си. Истински Точно. да поработиш първо върху себе си, така че другия просто да те отрази като едно огледало. Ти ще го Наистина с привлечеш. разбиране, с приемане, с Това, това насочване някак на... те привлича и някак знаците около теб ще ти покажат кой е правилният приятел. Другото са медитациите. А, друга, най-невероятната техника за мен това е създаването на дневник и воденето му. Дневник не е какво си ял днес и колко пъти си бил на пазара, а дневник какво чувстваш. Дневник с страхове, емоции и вярвания, които ти записваш и които са много лични за теб и съответно действия. Нали? Само Мгм. дрън, че пляс не става, трябва да има много действия. Абсолютно. Първо осъзнаване на това какво искаме да променим, след което директно ново действие, защото действията, които са ни довели до дъното, както кажеш ти, със сигурност няма да ни насочат към върха. Затова съвсем сменяме действията с нови такива, за да има истинска промяна. Супер Даже хубаво. се насилваме да действаме. В много от случаите, знаеш много добре, сме се буквално изнасилвали, за да се случат нещата. Дори и да не ни харесва, важното е обаче да стигнем до резултата. И
Мотивацията всъщност е резултата, за да продължиш да действаш. Мгм. Мими, сега се сещам да ти задам още един въпрос. Каква е връзката между нашите убеждения и вярвания и способността ни да правим промени в живота си? Ами нашите лимитиращи вярвания са един от най-големите проблеми на това да започнеш изобщо да действаш. И истината е, че трябва да имаш много голяма будност и осъзнатост, за да се справиш с тях, защото техниката е много проста. Точка номер едно. Просто осъзнаваш негативното, в което вярваш. Записваш го. И това, което не ти помага. Аз тук имам един въпрос, който Да, да. много така ми помага да насочвам и себе си, и клиентите си. Помага ли ти това вярване ти да направиш промяната в живота си? Помага ли ти да стигнеш там, където искаш да стигнеш? И ако не, смени го. Ама Смени на го хората и им го е много внедри трудно. на мястото на старото. Ама на хората им е много трудно изобщо да осъзнаят какво е вярването. И там е проблема. Те не могат да го пропишат, те не могат да го осъзнаят, те не могат да го формулират. Така бях и аз. Не можех да формулирам това вярване. Не знаех откъде точно идва проблема. И не разбирах как точно да го формулирам така, че да го преобразя, защото когато най-тежкото и най-трудното е да го осъзнаем, да го уловим, да го формулираме. След това да намерим доказателства, които да опровергаят, че то не важи за нас, то е въжало за някой преди нас, някой срещу нас, някой около нас, но не важи за нас. И третото, съответно, както казваш ти, абсолютно да го трансформираш в нещо, което работи вече за теб. Но мисля, че на хората им е най-трудно изобщо да формулират, да осъзнаят, да уловят това вярване, да го поставят пред себе си и да започнат да работят с него. И в многото случаи просто им е необходим някой ментор или някой, който да ги съпътства по този път, защото а, трудно е да анализираш себе си, особено когато си толкова пристрастен. Абсолютно е така. Затова и още в началото казах, че въпреки че аз работя с вярванията на хората, с тяхната трансформация, с промяната, аз също си имам човек, който работи с мен за моите лични вярвания, за моята трансформация. И това си ти. И много е наистина интересно как понякога залитаме в нашите ограничаващи вярвания и ни е трудно да ги погледнем от гледна точка на наблюдател, на неутрален наблюдател. И точно това прави един коуч, един човек, един ментор, който е с вас по пътя на промяната, по пътя на трансформацията и тя започва из основи от промяната във вярванията. Абсолютно. Винаги съм търсила аз неутралната гледна точка и човека, който наистина ще те погледне и ще ми каже, ти си тук, искаш ли да излезеш? Вариантите са този, този и този. Нали? Точно. Професионалист човек, който да ми даде насоки. И Абсолютно. това е уникално просто, неутралната гледна точка. Но сега се сещам за един въпрос, Мими. Според теб, как ги виждаш ти нещата? Българина готов ли е за Склонен ли е към това да си намери ментор, да си намери коуч, да си намери терапевт, да си намери човек, с който да работи отвътре навън? Българина е едно уникално създание. Аз смятам всеки един човек на тази планета за едно уникално създание, но българина има една сензитивност, има една дълбока чувствителност, има една много м, древна интелигентност, ако мога така да се изразя. Не знам дали, Абсолютно, това беше право в десятката, много ми не хареса. знам дали е правилно изречено, но обаче така го усетих. Българина е един човек с едни неограничени ресурси. Но българина същевременно в много случаи не слагам всеки път под един знаменател, най-общо казано е един объркан човек. И ако българина успее да разгърне огромния потенциал, който се крие в него, а, ние сме доказали, че може да сме велики хора. А, и да, смятам, че България е готова да се отвори към новото, готова е да се отвори към пробуждането. Има много будни хора в България. Аз силно вярвам в това и го виждам. Има много хора, които търсят към момента коуч специалисти, треньори, нумеролози,
ментори, които да им помогнат да излязат от некомфортната си вече зона. И да, смятам, че сме абсолютно готови. Виждам го, работя само и единствено с българи и как да кажа, възхищавам се на всеки един, който дойде при мен, защото всеки един, който опре до мен, е един уникален човек със своята уникална история и държи в себе си своята уникална сила. Аз само леко подбутвам той да я отприщи, нищо повече. Абсолютно съм съгласна, Мими, и в моята практика е абсолютно същото нещо. Скоро си направих експеримента да питам няколко човека, които са ми се доверили и сме работили заедно, имат трансформации и промени, и ги питах как реши да дойдеш при мен. Много ми беше интересно това. И знаеш какво ми казаха? Ами запазих си твоето видео и дълго време се чудех как ще се разкрия пред теб. Те предварително знаят, че ще им се задават неудобни въпроси, нали? Неща, които трябва да споделят за личния си живот, за да имаме ние представа на каква основа ще стъпим и как ще променяме нещата. Но това се казва за мен решителност и смелост. Аз имам проблем, аз искам промяна, аз ще си намеря човек, който да ми помогне и ще имам смелостта да споделя какво искам, за да стигна по този път. И това е нещо уникално за мен. Това е уникално и ти благодаря въобще, че прием моята покана да си тук и да си говорим за тия неща, защото за мен е уникално. Аз също безкрайно вярвам в това, че българина е открехнат към промяната, към новото време, ам, към това да бъде творец на живота си. Защото никой не ни е учил на това в училище. Аз съм и педагог и съм била и в училище като учител. И това е уникално, че в днешно време има хора, които ни учат на това. Може би и преди е имало, но по-така скрито, не знам, не мога да кажа тук, но безкрайно ти благодаря за това, че си тук. И сега се сещам да те питам нещо. Ти, Мими, как откри коя е твоята мисия? Че това е твоята мисия. Аз ли? Аз ми блесна по пътя на моята осъзнатост. Като цяло съм най-голямата сестра от три и се бях през живота си много вживяла на спасителка. До такава степен бях поела ролята на спасителка, че вместо да ги спасявам, аз им вредях. Колкото и да беше добро намерението ми да спасявам хората около мен, аз повече им вредях. В един момент просто ми блесна, че искам да спасявам хората около мен, да им помагам, но да е по здравословен начин. По пътя на осъзнаването си разбрах, че всеки има своя път и че ние нямаме право, духовното право, Божието право нямаме да се месим в живота на хората. Единственото, което може да направим е да се научим да им дадем по здравословен начин подкрепа и безусловна любов. Имах нужда да видя кои са тези здравословни инструменти, тези инструменти, които мога да използвам така, че да не вредя на хората, а по-скоро да им помагам. И така стигнах до коучинга. Така стигнах до коучинга, академия след академия, обучение след обучение и в един момент разбрах, че аз искам да работя точно това. Започнах, между другото, преди 11 години с фризьорство. Там също се опитвах, освен да правя жените красиви и да ги спасявам, но пак казвам, спасителя в триъгълника на Карпман винаги накрая се превръща в агресор, защото това не е правилна позиция, от която да помагаш на хората. Аз просто намерих правилната позиция, от която мога здравословно и по правилен начин да помагам на хората, без да им вредя, а просто да им помагам да намерят своя собствен път. И за това е коучинга, за това са констелациите, за това е кинезологията, която изучаваме с тебе. Всички тези инструменти са в нашето куфърче с инструменти за себеразвитие личностно, както на нас, така и на хората, до които се докосваме. Абсолютно съм съгласна и това, което казваш, веднага ми дойде. Единият вариант на спасител е да помагаш на хора, които не са ти искали помощта. А Най-често да. другия вариант на тази професия е да помагаш на хора, които искат да им помогнеш. Те Да. идват при теб, защото искат промяна.
Да. Отвътре им идва да се променят. Не, ама ти трябва да се промениш, аз това го виждам, това ми е професионално изкривяване, нали? Няма как да стане по този начин, затова и аз много вярвам в това, че човек се променя, когато истински е осъзнал, истински го иска и намира човек, който да му помогне по този път. Другия вариант е да се справя сам, също си е вариант. Просто пътя е така доста по-дълъг и доста Дълъг. по-лесно излизаме от правия път за нас. Цената е много по-голяма, която плащаме. И пътя е наистина много по-дълъг. Ако преди 10 години бях открила някой коуч, който да ми помогне, щеше да е супер, но аз ги открих коучовете и менторите в живота си малко по-късно, за което изобщо не съжалявам. Напротив, благодарна съм им, защото всяко отчупване на лицето ми в асфалта е било от полза. Просто искам да го спестя, ако мога, на хората, които вече са готови и осъзнати и имат нужда от инструментите и от куфарчето, което ние имаме. Всъщност, сега ми идва нещо да споделя също. И двата варианта са еднакво ефективни. При мен пък дойде от лекота. В една медитация ми дойде това, че искам да бъда учител на любовта. Дойде ми в една медитация. И то доста на ранна възраст, след като завърших университет. Без някакви големи катаклизми и А ти такива, си ти нали. учител. Ти все пак си имала някакво усещане, че трябва да учиш. Просто малко си избъркала посоката. Какво? Може да Точно. се случи, исках да кажа, и през болката, но може да се случи и през радостта, и през лекотата, и така по по-лекия начин. И двата варианта са еднакво ефективни, когато човек е осъзнат и знае какво търси, знае къде иска да стигне. Добре, ми искам да завършим с един въпрос, който смятам, че ще е изключително полезен на хората. И то е как можем да разберем, че сме постигнали успешна лична трансформация? Какви са основните показатели за това? Ами не знам, аз личностното развитие е за цял живот. Нашите трансформации са за цял живот. Ние трансформираме непрекъснато, себе опознаваме се непрекъснато. Изваждаме нашите ресурси, нашите таланти и променяме непрекъснато, защото обратното на промяна е деградация. Човек трябва да променя. Такъв е света, така е устроена планетата, така е устроена Вселената, всичко се движи, енергията се движи, света се движи, земята се движи и ние трябва да променяме. Но моя личен, как да кажа, м- моите лични сигнали, че трансформирам, че съм на правия си път, че съм на пътя на душата си и на това, което искам да имам в живота си е, когато изпитвам вътрешен мир и съм спокойна. Когато съм променила отношението си към стреса около мен, когато съм приела предизвикателствата като едни уроци и те вече не могат да ме разрушат отвътре, когато усещам, че резервоара ми с енергия е пълен догоре и аз имам енергия да се справя с всяка ситуация и предизвикателство, което се изправи пред мен, защото да си осъзнат и да си личностно развит и да си в тази енергия не означава, че проблемите са свършили, не означава, че живееш на друга планета, в която няма проблеми, не означава, че си на друга точка от тази вселена, означава, че твоето отношение към начина ти на живот вече е по-различно. И тогава резервуарът ти е пълен с енергия. Тогава сутрин се събуждаш и си усмихнат. Тогава сбъдваш мечтите си. Тогава, каквото и да се случи, ти дишаш дълбоко и си готов да поемеш предизвикателството. Тогава м- вътрешно си лек. Мгм. И аз Това бих е. допълнила тук, понеже с теб винаги много се допълваме. Тогава хващаш живота си в ръце и го насочваш на там, на където ти искаш. Защото промяната така или иначе се случва и тя е неизбежна, но в единия вариант тя ни насочва, за да ни вкара в нашия си път. Другия вариант е да чрез осъзнатост ние сами да си влезем в този път. И тук ще дам Благодаря. една метафорка, за която много лесно можем да обобщим това, което казахме до сега. Ако вземем онази ситуация, в която залипаш физиономията в асфалта, нещастна си, ставаш, сядаш и поглеждаш, че около теб всичко се разрушава, и вземеш онази другата ситуация, в която стоиш права,
оглеждаш се и това, което виждаш около теб, вече ти харесва. Ето тук е разликата. Тук ние не сме харесвали живота си, не сме харесвали взаимоотношенията си, не сме виждали качествата си, мразили сме себе си, обвинявали сме всички около нас, не сме носили отговорност за живота си. А тук вече виждаме колко много от сферите си вече сме направили така, че да ги харесваме, да ги обичаме и ни харесва начина, по който живеем. Това е разликата. И тя се вижда само единствено, както каза ти, когато работиш и променяш. Благодаря ти, Мими. Мисля, че беше достатъчно изчерпателна. Благодаря ти за тази среща. Благодаря ти за този ценен, би го нарекла аз, наш разговор, който ще бъде на всеслушание и други хора ще могат да го гледат. Мили хора, ако сте се припознали в някои от тези казуси, това за което говорим, ако имате нужда и сте така усетили, че имате нужда от личен контакт с нас, ще оставя в описанието линкове към нашите социални мрежи и вариант за мини среща, в която да обсъдим вашия път и вашите желания, вашите цели, вашата промяна. Благодаря ви за това, че гледахте. Не забравяйте да харесате видеото и да се абонирате за канала, за да гледате автоматично и следващата ни среща. Благодаря ти отново, Мими, за този ценен разговор. И аз ти благодаря, мила Боги. Обичам те, обичам всички. И И аз те обичам. До скоро!